Здравейте, Майнкрафтъри, днес ще ви покажем един сървър Assassin's Creed и това е хостър Burnley. Той. Тук нагоре има Daily Jump. И всеки ден, нали, еднакъв е джъмпа, но всеки ден има различни награди. Като го минете отгоре има чест. Да, сега ще ви покажа. Награди. Сега ще ви разведе. Да, сега ще ви го покажа. И тук те винаги отзад честа. Ето, опа. Ето, такива работи. Така. Сега отпред, така, пак има джъмп. И тук отгоре си има чест. Пак има такива наградки. И навсякъде по мапа е джъмп и има навсякъде честови. Също така и през нощта е PFP и през деня си гласите за нощта да събирате, събирате айтеми от честовете и се готвите за нощта. През нощта има PFP и става голям бой. И в някои честови има пера, кол и трябва да ги продавате да си купите най-хубавата броня. Да. И това е целта общо взето. Но това е първия урод, има и паркур, друг паркур. Сега ще ви покажем. Ние пресъздаваме CS мапове от Ditran и виж. Ето, тук ще ги наредим. Значи първия мап е тук, цъкате с десен бутон. Има и туториал за тези, които не знаят. Да, за тези. Значи, само да ви кажа, че тук като паднете на Стоунбрика и се връщате пак тук. Все едно умирате. Да, ето. И ви респаунва. Ето, сега ще падна. И продължавате тук. Дум. И си играете тук. Също така, на голд блока не може да спринтите. Endstone блока ви бута. Ето, сега ще ви покажа, защото ми се минава мапа с Game Mode 1. Ето. И глоустол на свети. Така. Какво друго? Да, може да направим някои мапови с Emerald блок. Той е като трамплин. Той ви изстрелва нагоре. Да. Има и Obsidian блок. Той е като Speedballs, дава ви спид. Да, и като преминете и тук е мапа, финиш лайн. Ето това и получавате един диамант. Но сигурно не знам. Може да го променяме междувременно, да дава по нещо по-ефтино да е повече и да го продавате и да си купувате разни работи от чопа. Да, като например Protection. Има и Survival World, той е на спаун. Да, зад фонтана има портал. Да, ето го. Също така, който доведе най-много хора, получава ранка екзекутор. Права. Да, той е с фул права, но по всяко време може да се ги вземем, ако злоупотребяват. Да, ето не знаете, не сте разбрали как се използва паркур мапа на спаун, пак има още един да, сега ще ви покажа. Туториал, тренинг. Ето, сега отиваме на там. Също за да влезете в някой мап, където няма табела за отиване, може да напишете ето така. Join и името на мапа. Да, ето така. Ето тук долу. И сега. Тук Stone Bricks те убиват и те разпаунват там на началото. Ето. Да, ето. Значи, само стрелата да ви кажа за какво е. Някъде може да има табела, където да кликнете като чекпоинт. Сега ще направя. И като паднете някъде на Stone Bricks, цъкате десен бутон и ето, преражда ви тук.
Това е Emerald блока. Това спонджави, нали? No fall damage. Да, но фал демидж. Като са фърлите от много високо и не ви взимат демидж. Има и VIP. Ето. Ето. Не може да спринтите и сега. Ето, спираме. Emerald блока. Ето. Това е префикса на VIP-а. Той има петорен джъмп. Виж, ето. Да, той има петор. И така, общо взето, това е целият сървър. Нека да отидем пак на спаун. И на този туториал мап може би ще махнем да не дава диаманти, защото много хора ще минават по 50 пъти. Да, и става много гадно. Но може да го направим да дава и нещо друго. Да. Ами, надявам се да ви хареса сървъра и да доведете много хора да играете тук. И така, това беше от нас. Чао!